колко още ще чакаш? Колко още ще се убеждаваш, че не е моментът? Истината е проста, моментът никога няма да дойде. Светът няма да спре, за да те изчака. Хората няма да те разберат, докато не станеш нещо, което вече не си. Промяната не започва, когато си готов. Тя започва, когато спреш да бягаш. Когато спреш да се криеш зад страхове, оправдания и миналото. Вътре в теб живее онзи, който винаги си искал да бъдеш. Силният, фокусиран, свободният. Но той не може да се появи, докато ти се държиш за версията си, която вече е уморена. Може би не ти липсва мотивация, може би просто не си готов да погледнеш себе си без филтри. Триадата на промяната не е книга. Тя е сблъсък между ума, тялото и духа. Тя те кара да се разпаднеш, за да се съградиш отново. Ден след ден. Решение след решение. Не си тук, за да оцелееш. Ти си тук, за да се събудиш. Да си спомниш, че промяната не идва отвън. Тя идва, когато кажеш «достатъчно». Когато спреш да чакаш одобрение. Когато спреш да мислиш какво ще кажат другите. Когато спреш да се сравняваш. В този момент започваш да живееш. Не е нужно да виждаш целия път. Нужно е да направиш първата крачка. Може би ще паднеш, може би ще се провалиш. Но точно там, в провала, ще намериш истината. Че ти можеш. Че си създаден за повече. Че не си просто тяло, което диша, а съзнание, което гори. Светът няма нужда от още хора, които мечтаят. Има нужда от хора, които действат. Така че... Спри да чакаш правилния момент. Спри да търсиш знак. Ти си знакът. Сега дишай. Почувствай. И тръгни. Не утре. Не някой ден. А сега. Слушай. Почувствай. Преобрази се.